Здравейте, отивам пак към вилата. Този път останах без кола и се възползвам от възможността да пробвам мотора до там. За сега времето е стабилно. Първоначално на излизане от София бях малко по магистралата. Там духаше доста вятър, но тук всичко е перфектно и нямам търпение после да мина през любимото ми пътче край язовир Сопот. Надявам се, че няма да има много коли и ще се накефя. А това е моторът. Рамцата. И си имам един постоянен пътник с мен, така да не ми е самотно. Раница слънце, тръгвам сега. Пътят ме вика, ела, ела. Пристигнах на село. За щастие нямаше много коли по пътя и всичко беше точно, но си оставих мотора долу, близо до асфалтовия път, тъй като няма как да се кача до вилата с него, или поне аз не бих посмяла. По обективни причини, това са ми обувките само докато го паркирам, а не съм навлизала вътре много по пътя. И сега мисля да си почина преди да правя каквото и да е, защото в крайна сметка трябва човек малко и да се наслаждава. Сега ще се направя едно кафенце и е там на люлката. Ще си седна на гледка, да си пия на кафенце и евентуално после ще свърша някоя друга задача. Така, което да ти покажа, че може и да се почива на къщата. Не е нужно само да се работи. Опа, и така. За гледчицата. Имам си кафенце. Една импровизирана масичка, която си спретнах. На люката. Една книжка. И сега един час поне. Ей така. О, тежък живот, тежък. Не знам. О. Чуех се дали да не остана в София. Добре, че не останах. Тук си ми е супер. Стига съм почивала. Хващам се пак на работа. Ще се опитам да кося с бензиновата косачка. Дано да успея да я запаля. Слагам се бутушите и така добре ги оглеждам. Да няма нещо, че съм чувала всякакви истории за боболечки и какво ли не в гумени бутуши, които стоят навън. Моите стоят навън. Така, я да видим сега. Тук някъде пишеше какво трябва да се направи. Натискаме, помпаме, стигаме щивчето. Къде беше това? Това може би. После да издърпваме. Пускаме го. 10 секунди. Ох, много неща са. Добре, да видим сега. Така, натискаме го.
пита дали ще се откажа или не. Майстор Тричко може всичко. Накрая ще погърни. Тричко може, тричко знае, работи не се мае. Ще направи, ще поправи, ще купи. Една приятелка ми беше подарила боички за рисуване. Едва ли е имала на ум това, което правя в момента с тях. Това е естествената ми палитра. А пък платното ми е това. Опитвам се да слея шпаклалката с цвета на плочките, така че да не се набива много на очи. Тази къща е много арт. Има много такива неща, които... Да. Сега някой ще каже, нямаше ли да е по-лесно да смениш плочката? Ми не знам как се сменя плочка. Затова го правя по този начин. Да не забравяме, че все пак поредицата ми се казва Сама на село и не знам всичко как се прави. Така че за момента правя нещата както мога. И се уча. Пък някой ден може и да мога да сменя плочка. Да. И сега продължаваме с изкуството. Ще направи, ще поправи, свири си, пак ще прави. Чукодря, трак, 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 тричко прави всичко пак. Реже, мери, пак и пак, всичко става някак. Чукодря, трак, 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 тричко прави всичко пак. Реже, мери, пак и пак, всичко става някак. Добро утро, докато закусвам. Си мисля, че всъщност не ми харесва да се занимавам с къщата. Не заради друго, а защото до голяма степен го приемам като игра. Като бях малка, с братовчедите ми и с други деца от блока, много обичахме да си играеме на къщи. И си строяхме наши си домове. С каквито материали намериш. Клони, листа за покрив, камъни за огради и всякакви такива подръчни материали. И беше изключително забавно. И сега като гледам импровизираната масичка, която направих до люлката от 2 пъна и 1 тиква отгоре, точно това ме подсети, как просто импровизирахме тогава с материалите, които бяха около нас. И сега така, пак до голяма степен аз се го приемам като предизвикателство, като игра, а не като задължение. Ама може би, защото не живее тук постоянно. И така. Ако нещо ви е досадно, това е лайфхак. Ако нещо ви е досадно, променете се гледната точка. Вижте само хванах от тут. Те му си взех. Перфектно за външната тоалетна. Отивам да я сложа. Да видим дали ще стане. Тричко може, тричко знае, работи не се мае. Тричко може, тричко знае, работи не се мае. Ще направи, ще поправи, ще купи. Добре. Ще прави, ще направи, ще поправи, свири си, пак ще прави. Едно нещо сега не ми дава мира, ми е супер нервно и това е дали ще успея да обърна мотора, защото влезнах по черния път с него насам. Обаче той чакъл и е под наклон и не знам дали ще успея да го обърна или просто ще го изпусна и ще падне. И след това ще трябва да се мъча го дигам и пак.
Да видим. Ще си гадая, свете мой, върви с мен, живея днес, ден за ден. Връх ще изкача, вик до небе. Днес съм тук, утре къде? Нищо не пестя, ден за ден. Свете мой, върви с мен. Няма посока, няма предел, само сърце и вятър до мен. Стъпка по стъпка, път без край, живота е мой. Просто го знай, ще си пътувам, ще си мечтая. Успях! Всичко е точно. Няма да се налага да дига мотора. На стария път, ето тук, да, това е било път някога, е паднала слива дървото, обаче на него има сливки, което ме улеснява да си ги набера. И сега ще си набера една турбичка да си нося. И там ни расте една смокиня. И видях в интернет някакви неща с смокинови листа. Ще чува дали да не си набера. Обаче трябва да мина тук през ето тези треви, цветенца, които са колкото мен. Ух. Тук имаме една. Там имаме още една. Те са се пръснали така доволно да има смокиня. Обичам. Още има и плодове, даже вече виждам на места. И ще се набера малко. Няма да съм алчна. Скакалец. Скакалец. Айде в турбата при сливите. Да видим. Ще се отворя ли нещо от тези листа? Видях гигантски заек, тук що избяга, дойдох тук да бера сливи. И той беше там. И като ме чу, избяга, обаче беше огромен. Тъй като не мога да стигна клоните, пък стълбата ми е единична, не двойна. Ще пробвам нещо с въженцето за люлката на децата. Да видим дали ще успея да сваля клона по-надолу, за да се набера. Това ще е нелепо. Започвам да приличам на истинска селянка. Ето ще се върна в София с листа от смокиня и сливи. Не знам как се вижда. Но сега ще заделя малко от липата за един
приятел тук в село, от когото купих къщата преди години. И така, това е за този път. Другия път друго.